В интернет има не едно видео на български за президента на Руската федерация. Не ми беше интересно да ги преповтарям. Реших да разкажа малко за живота на друго нашумяло име напоследък. Това на украинския президент Володимир Зеленски. Ще представя само факти, защото за разлика от руските проксита у нас, аз никога не съм си позволявал да разпространявам фейк нюз, само и само да бъда гледан повече. Няма да се правя на обективен, като в същото време бръщолевя конспирации за Сорос или Кемтрейлс. Няма да ви убеждавам, че при Байтошо е било супер или че има рептили, само и само за да добавя една нула отзад на числото на гледанията ми. Качеството е много преди количеството. Този канал се стреми да остане зона свободна от ботове. Здрасти, брат! Ще тръгнем от самото начало. Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Володимир Зеленски е роден на 25 януари 1978 в град Кривой Рог на руски или Кривий Рих на украински в Днепропетровска област. Обожавам кремълската опорка за това, че украинското правителство е фашистко. Пичове, Зеленски се ражда в семейството на евреи. Баща Александър и майка Рима. Мислих смешка с някоя Рима и майка му Рима, само хвърлих време на вятъра. Карай, да има. Прадядото на Зеленски заедно с тримата му братя умират по време на Холокоста. Четири поколения само нацита, брато. Преди началното училище, малкия Володимир учи в монголският град Ерденет, където баща му бачкал. На 16 печели стипендия за безплатно обучение в Израел, но баща му не го пуска. Уехали все, кроме меня. Почему ты не поехал? Отец му не отпустил. Он сказал, через мой труп. Това евреин да не даде на друг евреин да отиде да учи в Израел. Безплатно, повтарям. Безплатно. Това е абсолютен образователен фашизъм. Апропо, украинският премиер от 2016 до 2019 Володимир Гросман също е евреин. Между май и август 2019 Украина е била единствената страна в света, освен Израел, да има премиер евреин и президент евреин. Значи да искаш да денацифицираш страна, начало на която има евреи, е като да искаш да тъпчеш свинско в устата на веган и да очакваш те да го дъвчат с кеф. Що за политика е това? Зеленски обаче никога не афишира излишно тази си принадлежност и отдава повече внимание на своите персонални качества. После нашият човек завършва право в Кривий Рихския икономически институт, а махично му е било интересно да е юрист и търси от други сцени в живота си. И си ги намерил. На 17 се присъединил към местния тим на съветската шоу програма КВН, Клуб веселих и находчивих, или на българском Клуб на веселите и находчивите. Това е малко като реалити тип България търси талант, където обаче комисията гледа предимно гимназисти и студенти, които правят скетчове. Шоу програмата била супер популярна в целия бивш Съветски съюз, като Володимир бил забелязан и трансфериран в националния украински тим на състезанието. Преди около 10 години Путин е гледал таланти в същата шоу програма. Огромное спасибо за то, что пригласили нас на юбилей. Я сразу бы хотел передать слово своему коллеге, так сказать, премьер-резиденту нашей страны. Концлагер. Във формата членовете на журито гласуват с не и да. Освен Путин, той има три опции. Не, твърдо не и новичок. Щеше да е супер Зеленски да се беше явил, когато Путин е жюри. Дали просто така, брато? За меметата после. Ние тук си мислим, че Цитериди се строго жюри, я малко по-остро да им влизаме. Кантарджиев, Евелин, Катето Евро. Здрасти, бебче! През 97-ма отборът на Зеленски печели главната лига на КВН, с което Зеленски се вдъхновява и основава арт-дружината Квартал 95. С това вече детският период в живота му прекъсва и младият Зеленски нагазва в дълбоките води. Започва бурна актьорска и продуцентска кариера. Отваряме втора глава на неговият живот. Но преди това... Искам да благодаря на спонсора на клипа Surfshark VPN, който подкрепя финансово святото влогърско дело. Всъщност VPN-ът е една много важна защита от хакери, която много от нас забравят да прилагат. Знаете, тя сменя твоя IP адрес, когато влезеш в браузъра си и така много по-трудно могат да те проследят. Ето и няколкото предимства на тази мрежа. Едно, благодарение на Surfshark може да отваряш всякакво съдържание, дори такова, което е забранено в държавата, в която си. Това става, защото с нов IP адрес ти просто лъжеш браузъра.
браузъра, че си някъде другаде. 2. Една от другите много яки опции на VPN-ът се казва Surfshark Alert, която винаги ти сигнализира, когато твоя персонална информация в нета изтече. Случи ли си това, моля, преразгледай сайтовете, в които си влизал. Най-вероятно си робил там, където не трябва. На трето място, с VPN-ът може да получиш коренно различни цени за самолетни билети. Авиокомпаниите обичат да правят този трик изкуствено да надигат цените, когато си в конкретна държава и търсиш полети от конкретната държава. С VPN-ът ги финтираш яко, че влизаш уж от някъде другаде и цената е твърде вероятно да е различна. И на четвърто място имаш по-голям избор от филми и сериали в платени платформи като Netflix. С VPN-ът нищо не е заключено. Правиш един профил, можеш да ползваш на неограничен брой устройства. Само €87 на месец при 2-годишен план, а с промокода ЧЕФО получавате още 3 безплатни месеца. Линк в описанието на клипа. Мерси. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Зеленски лека по лека се превръща в комик, шоумен, режисьор, продуцент и сценарист. В началото бащата на Зеленски не бил много вдъхновен от избора на сина си, защото актьорската кариера не предполага невероятна стабилност. А можеше просто да го прати да завърши едно актьорство в надфис и после със сигурност да се реализира безпроблемно и финансово изгодно по специалността. Мъчи си мухлюво, как може да се родиш такъв сакат? От 98 до 2003, квартал 95, буквално живее в Москва и ходи на турнета в бившите съветски републики. Нещата с КВН обаче охладняват и Зеленски заедно с екипа му се местят в Киев, за да създадат компания със същото име. Квартал 95 официално станало студио Квартал 95. Първата продукция, която развили, било вечерното шоу Вечерни и квартал. След известни перипетии през 2005 са поканени в украинската телевизия Интер. Там обаче условието било едно. Да се включи още политическа сатира в предаването и ако може да не идва на работа с фланелки на Милан. Никой не може да каже точно какво представлявало като жанр вечерни квартал, но със сигурност предаването не цепило басма на никого и политическите смешки ставали все по-остри, за да може 3 години преди встъпването му като президент да говори на сцената общо взето каквото му е кеф. Путин, ми все говорим, Путин безсовестно пристал к Украине, да може би не случайно, потому що Украина красавица. Она йому просто нравится, и судя по його поведению, она йому нравится більше, чем Кабаева. Мечтая си един ден да имаме смело предаване в родния ефир, което да прави на 3 стотинки всички криминални контингенти. Уви, за базици с лошите за сега разчитаме основно на водещите по скат. Нищо против тези контент криейтери, но допускам, че не достигат до хората родени след 1940. Около тези години Зеленски се намира и с жена си, от която в последствие има 2 деца, ще дам акцент обаче на други неща в живота му, защото съм ерген. И завиждам. Като цяло можем да обобщим, че направо натрошава конкуренцията и става един от най-успешните шоумени в Украина, да не кажа най. Години по-късно Путин също оценява неговите качества пред камерата. Судя по всему, он хороший специалист в той области, в которой до сих пор работал, он хороший актер. Преди да ти прати хора да те убият, първо ти прави комплименти, че си добър актьор. Good guy, Вова. После завършва с бащински съвет. И самое главное... иметь мужество и характер, брать на себя ответственность. Междувременно прогресът на Володимир продължава и влиза в киното. Там прави десетки филми, в които взема участие също като актьор. Абе, стига съм го повтарял, като го имам веднъж, бе. Майка му ши. Големият пробив на Зеленски идва през 2015 с неговия сериал «Слуга на народа». Слушайте сега внимателно. Там играе учител по история, който след като става интернет сензация, става и президент на Украина. Убеден съм, че има хора, които в момента чуват това за първи път. Чухте добре. Зеленски играе президент на страната си в сериал 4 години преди да стане президент на Украина. Продукцията абсолютно целенасочено усмива корупцията в Украина и политическият елит. 2017 се регистрира политическа партия «Слуга на народа». Сериите и главния герой станали толкова популярни, че само година по-късно Зеленски е поставен на трето място в надпреварата за президент. Не знам, пичове, това е пълно меме. Това е все едно Джаро от под прикритие да държи гьола на капитан Андреево. Аз съм наистина впечатлен. На 31 декември 2018, минути преди 12, Зеленски официално заявява по време на новогодишната си програма, че ще се кандидатира за президент.
А пока у меня есть небольшой перерыв, я решил с вами поговорить откровенно, как Владимир Зеленский. Дорогие українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом. С Новым Роком. Согласете се, пичът просто знае как да вдигне рейтинга. Води успешна кампания и става изключително харесван, защото в контактите си с журналисти, а и случайни хора, той е изключително земен. На 21 април 2019 на втори кръг Зеленски печели с цели 73% към 27% за Петро Порошенко и става президент на 44 милионна Украина. Тук вече става интересно. Пичове, YouTube вече предлага опция Thanks, полето на лайк бутона, с която можете да оставите коментар с финансов стимул за креатора. Излишно е да ви казвам колко трудоемък процес е стремежът към качествено и достоверно съдържание. А ако искате да не сте безразлични към процеса, ударете едно рамо и оставете един коментар с бъкшиш. Така ще мога да продължа съществуването си в мрежата и да се трудя за вашия кеф. За разлика от други ютубъри, на мен посолство не ми плаща. Моите спонсори се виждат във всеки клип, моите финансови благодарности се виждат в коментарите под всеки клип. Благодаря. Знаят весь двор мой приговор, слуга народа. Година преди да стане президент, в интервю пред известен украински журналист, Зеленски говори за декомунизацията, премахването на соцпаметници, както и преименуването на улици. Тук България и Украина изключително много си приличат, имайки предвид, че имаме същия казус у нас. Тази тема е изключително актуална. Ето какво казва той, което поне в моите уши носи така известна логика. Как ты относишься к декомунизации, к сносу памятников и переименованию улиц? Только замена. Потому что я считаю, что декоммунизация – это бартерная ситуация. Сношу памятник, допустим, Ленину. Да, хочу вот убрать Ленина и поставить того, кем будут все гордиться. Вся страна. Искрено се надявам скоро да се намери решение за соцпаметниците в България. Искреното ми желание е бъдещите управляващи да не оставят този казус на заден план, колкото и да се ядосат някои посланици. Няма по-важно нещо от историческата памет и паметниците се поставят за да ни припомнят нещо, но пък и музеите имат абсолютно същата функция. Така че братски могили, съветски армии, освен да ни делят, тези паметници не постигат нищо. Нека да ги сложим в музея и на тяхно място да заложим на нещо, което обединява народа и всички обичаме. Дюнери. Искам паметници на дюнери. Искам да пия биричка в Борисовата на разходка около братския дюнер. Гарантирам ви, никога няма да има полемики или безредици около тези места. И вандализъм няма да има. Даже редовно ще има свежи венци. Зеленски встъпва в длъжност на 20 май 2019. По път към церемонията прави нещо немислимо за традиционен политик. Не мога да си представя нито един настоящ български политик да подскочи така и да целуне случайен гражданин. Освен, може би, доктор Ахмед Доган, когато му дадат пристанището на ТЕЦ Варна за още 35 години напред. За мен това е тотално чупене на представите за поведение в политиката и мисля, че подобни присъствия са нужни и у нас да разбъркват гозбата, защото така или иначе сме достатъчно отвратени и по-зле няма на къде. У нас само излизат някакви сърдити чичковци, които не само че ме крадат, ами ми се и карат от екрана. На инаугурацията са поканени представители на десетки държави, не и на Русия. Това определя и бъдещото разбирателство между Володимир и Владимир. Одобрението му обаче се срива до 25% през октомври 2021. Зеленски не е намерил решение на конфликта в Донбас, цената на газа и електричеството били високи. Положението е толкова критично, че се очакват мигновени резултати, каквито Зеленски не е успял да предостави веднага. Как печели обратно сърцата ли? С войната. Знаят весь двор мой приговор, слуга народа. Печаги, ако харесвате това, което гледате, може да цъкнете един абонамент на канала Чефо, както и една камбанка, която ще направи така моите клипове да достигат първи до вас. Включете си нотификациите на телефона и бъдете най-първи в консумирането на видеосъдържание на канала Чефо. Той може да расте само благодарение на вашата подкрепа.
Благодаря. Както добре помним, Русия напада Украина на 24 февруари 2022. Зеленски напълно скъсва с образа на комедианта, който е част от имиджа му, но продължава да използва за обращение към гражданите социалните си мрежи на место традиционните медии. Направо става влогър от фронта. Значи так, я тут, някою зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна. Президент тут, всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність. Нашу държава. И так буде и далі. Имало е няколко опита за убийството му, след което САЩ предлагат да го евакуират. Той отказва с думите: имам нужда от муниции, не от превоз. 90% от хората сигурно ще напълним гащите, ако разберем, че имаме реална опасност за нашия живот. Само казвам. Володимир успява да запази простичкия и достъпен език в интервютата от преди войната и след нейното начало. Що ти хочеш от нас? Уйди с нашей земли! Не хочешь сейчас уйти? Сядь со мной за стол переговоров. Я свободен. Сядь со мной. Только не на 30 метров, как с Макроном, Шольцем и так далее, как их принимают. Я ж сосед. Меня не надо на 30 метров держать. Я не кусаюсь. Я нормальный мужик. Сядь со мной. Поговори. Чего ты боишься? Мы никому не угрожаем. Мы не террористы. Мы не захватываем банки. И не захватываем чужие земли. На другата страна на монетата за товарищ Владимир злите езици от години говорят, че се крие в бункери. В Урал ли, в Алтай ли, никой не знае. Параноята му става все по-голяма като на друг негов предшественик. Публичните изяви на този свързан с народа си филантроп в последните години са сведени до пръстите на едната ми ръка. Последната от тях е от 18 март на празничния концерт в Москва за мир без нацизъм. Владимир Владимирович Путин! Виждаме, че на него товариш Владимир излиза на платформа на минимум 20 метра от други хора. Той е близък до народа. Част от него, сещ се. И якето, с което той излиза, е на италианската марка Loro Piana, което струва около 1,5 млн рубли или 12 000 евро. Или годишната заплата на средностатистически руснак. Или пък да си е взел някоя брутална реплика от Илиенци, ама малко ме съмнявам. А ако трябва да сравним работните срещи на президентите на Украина и Русия, знаете как провежда срещите си единият, знаете как провежда срещите си и другият. Да вземем дори срещата на G7, лидерите на 7 от най-влиятелните държави в света и да я сравним с срещата на съюзниците на Путин в Туркменистан. Вторите предпочитат маса, на която можеш да играеш боулинг. Мисля, че има няколко възможни хипотези защо Владимир държи всички надалеч. А, за да може да си пърди без да пречи. Б, защото вече си пада по мъже и не иска да се изкушава по време на работа. С, защото всеки ден яде българска баница с прас и не иска да лъха. Или Д, защото е параноичен диктатор, от който цял свят страда. Или Е, всички изброени. Володимир и Владимир са двама души от два различни свята. И няма какво да ви лъжа, пичове, пристрастен съм. И мисля, че е по-честно спрямо вас да знаете какъв човек съм и в какво вярвам. Не като някои хора в YouTube или публичното пространство, които само се правят, че не заемат страна. Те, нали, само показват другата гледна точка. Те просто целят обективност. Обективност грънци. Излезте като пичове и кажете: аз се кефя на цензура. Аз се кефя на диктатура. Аз харесвам единовластие. Искам да живея в империя. Ще ви стисна ръцете, ако го направите. Само не ми разтягайте локуми тук и да ми вадите вода от 7 кладенеца и да ми скимтите как, видиш ли, вие сте демократи по принцип, обаче Западът еди какво си, а пък Путин еди как си. Опитайте да сте мъже. А дали Зеленски е добър човек? Няма как да знам. Дали решенията му биват диктувани от някого? Няма как да знам. По-важно е друго. Ако не бяха усилията на Володимир и украинците подпомогнати от демокрациите, аз не знам докъде щяха да стигнат амбициите на ти знаеш кой. Владимир не би посмял да атакува нещо различно от Украина. Той и Хитлер в началото не е казал да има амбиции за Полша, ама. И Костя щеше да върне субсидията, ама. И ти с нощи нямаше да пиеш тези 9 шота на края на вечерта,
Ама, аз лично бих се стремял да съм повече Володимир и по-малко Владимир. Напомням ви, че ако харесвате това видео съдържание, може да ми оставите бакшиш с бутона Thanks, който се намира в полето на лайк бутона. Това е начинът аз да продължа създаването на видеа на подобна тематика, да запазя своята независимост и съответно да гледате по-малко реклами. Ако не сте се абонирали също за канала ми, направете го. Това ще донесе на ютубера стил, класа и респект, както казва един съвременен роден главен възрожденец. 200 000 абонати е хубава цел, удряйте смело по едно рамо. Не забравяйте и камбанката, която пък ще направи така да разбирате най-първи, когато публикувам ново видео. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде, за да им е гадно на потлерофилите. Е, чао!